Днес за пореден път сме свидетели на пукането на още един балон в управлението на ГЕРБ в областта на енергетиката. Още веднъж се сбъдват нашите предупреждения отпреди една година, че този начин на управление няма да има достатъчно устойчивост, че събирането на пари от едни предприятия в енергетиката, и то предимно държавни, за разплащане с други предприятия в енергетиката, и то само частни, не може да донесе стабилност в системата. И когато ние ще говорим за налагане на 5% такса върху преноса, задавам въпроса какво става с разпределението. Защо не го забравяме? То е същият процес, същата услуга, която се осъществява от предприятия търговски. Само че в единия случай става въпрос за пренос на енергия и високо напрежение, а в другия случай се нарича разпределение, защото това е същото транспортиране на електроенергия, но вече на средно и ниско напрежение. Няма разлика между двете. Същото се отнася и за транспортирането на газ. Тук разликата не е в напрежението, тук разликата е в налягането. И искам да задам въпроса защо и поради каква причина пак налагаме допълнителни плащания върху държавните дружества и забравяме, че имаме и електроразпределителни дружества, които по същия начин трябва да бъдат обложени, ако ще облагаме държавните. Имаме газоразпределителни дружества, които по същия начин трябва да бъдат обложени, както ще бъде обложен държавният оператор. Тоест, ако ще слагаме 5% върху преноса, ще трябва да сложим 5% върху разпределението. Аз друга логика не виждам тук. Разбирам, че човек трябва да бъде критичен, но когато си критичен към мерки, които дават добри резултати за сега, просто не е честно, не е справедливо. И това, което трябва да отчетем до момента, е, че Комисията по енергетика в конструктивен тон, включително с колегите от БСП, за моя голяма изненада, успяхме заедно да направим важни мерки в енергетиката. Сега да излиза тук колеги да казват, че нищо не е свършено, просто не е честно. Най-малкото, защото се решават проблеми, завещани от миналото, включително най-вече бих казал от мандата на тръгната коалиция. Какви са фактите? Много простичко. През 2014 година, и това трябва да го знаете, колеги, дефицита на НЕК е 586 милиона лева. Такъв дефицит ни остави кабинет Орешарски. 586 милиона лева дефицит на НЕК. И това дори не е тарифният дефицит, който е по-висок. 2015 година е налице сериозно редуциране. От 586 милиона лева на 216 милиона лева дефицит. Това е повече от два пъти намаляване на дефицита в системата. За първото тримесечие на 2016 година НЕК е на печалба от 39 милиона лева. Между другото, е рано да се говори и да се казва, че НЕК ще бъде на печалба от тук нататък. Но най-малкото можем да отчетем до момент, че дефицита на НЕК беше решително намален, което не е постигано до сега от нито едно правителство до момента и от нито един парламент, бих казал най-вече. Как успяхме да го направим това? На първо място решихме този път за разнообразие начело на Комисията за енергийно и водно регулиране да стане честен човек. Да видим какво ще стане. Резултатите до момента са силно положителни. Движението за права и свободи ще подкрепи изменението и допълнението на закона за енергетиката, защото тази идея за стабилизиране на енергийната система не е идея само на ГЕРБ, не е идея на колегите, които са вносители на изменението и допълнението, а е тя една идея, откакто изпълнителната власт, независимо която и да е било, от 2008 година насам, допусна определени грешки и тези грешки трябваше по едни рестриктивни мерки, които трябваше да се вземат, за да се въведе стабилността в енергийната система. Това е цялостната идея. Когато по времето на управлението на Орешарски ние предложихме диференцирания подход и всеки кой по колко и по какъв начин е нанесъл вреда в енергийната система по толкова да плаща, тогава ГЕРБ и другите политически сили бяха против този подход. Очакваха правителството да падне, за да седнем най-после да вземем това решение и да направим така, че
енергийната система да бъде стабилна. Има ли колеги от ляво и от дясно или от центъра днес, които да не са съгласни с стабилитета и стабилността на енергийната система? Аз не виждам такива колеги. Тук въпросът е обаче в еднаквостта на изказващите на десните политици и левите политици. И господин председател, няма как да не излеземе от дебата, защото обвинението от страна на левите, че едва ли не налагаме 5% събиране на приходите от държавните предприятия и отнесено само върху държавните предприятия, не е вярно. Така както и използвайки думата реформаторите, господин Мартин Димитров вече се чудят какво е реформа. И биха ли ни казали какво са реформирали в енергетиката, освен че съсипаха малкия и средния бизнес, десните политици. Големият въпрос, уважаеми дами и господа, относно този законопроект е именно налаганата допълнителна такса върху ЕСО и Булгартрансгаз. И за мое голямо учудване и в Комисията по енергетика го заявих, ние нямаме никакъв анализ, нито оценка на въздействието, каквато е необходима, как това предложение ще се отрази на финансовото състояние на ЕСО и на Булгартрансгаз. Но големият въпрос тук в този законопроект е, защо ние облагаме единствено държавните предприятия? Защо не се облагат и електроразпределителните и газоразпределителните оператори? Техните цени също са регулирани. Така че считаме, че е съвсем нормално и те да бъдат съпричастни, тъй като и те оперират в сферата на енергетиката, както налагаме един допълнителен данък върху държавните дружества, така да налагаме данъки върху частните дружества.